Ученици, третата част на нашия сериал. Нямаше толкова дълго време, но просто да. Лятото мина, вече сме зима. Част ученици е по математика, така че ведете си учебниците. Върши зимата, дойде, така че няма какво първен час математика излажете, няма какво да би се правите тук. Директорката. Дъщерята на директорката. Амелия, момичето с чупената ръка. Те напуснали училището, те останаха. Да. Ето, дъската запишете. Междучасие, свободни сте. Свободни. Написах ли всичко от дъската? Директорката винаги си пише нещо в ето тази тетрадка. Като намисли да откране тази тетрадки да види какво се пише. Ще отида и ще му открана на тази тетрадка, защото сигурно, ако си пише домашното, окей. Чувам до туалетна. В момент да му открана дневника. Ето го е. Какво се пише? Окей, някакви испански, ще ме интересува. Аз съм сина на директорката, харесвам момиче, което се казва Амелия и е на 13 години. Му почетох тук в личния дневник. Не идва. Стойна? Обратно има. Защо? Е на друга страница. От трета част, последната и за четвърта част, където ще е голямата драма. Чао!